Yupi, I want it be Papa. Папа. А, не твоят крак върху моят, моят върху твоят. Е, така се започва приятели с семейните крака. Първо ти взимат предимство с крака, после ти взимат банята, после ти идват в това край на леглото и така. Това е лъжа и измама. Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Съм не съм с моята годиница Кристина Дончева. Вие ми зададахте вашите въпроси в последното ми видео в YouTube, което ако още не сте гледали, може да намерите точно тук. На здраве, бе! И също така направихме пол в Instagram, както в нейния профил, така и в моя профил. Между другото, може да ни последвате и в Instagram, ако още не сте го направили. Така че днес отговаряме вашите въпроси. Преди обаче да почнем да отговаряме на всички въпроси, искаме да ви отговорим на двата най-важни въпроса, на които просто няма как да отговорим с съм не съм. И те са... Въпрос номер едно! Какъв е пола на бебето? Приятели, ако гледате това видео точно в този момент, ние сме в фатална морфология. Фетална морфология. Фетална морфология. Да. Ние сме на фетална морфология. Да. И точно в този момент сме на път да разберем пола на бебчето. Ух, толкова яко. Аз да го разбера, не ти. Смисъл? Ами аз ще го разбера, това не значи, че ти ще го разбереш. А, не, не съм съгласен, не. Аз няма да ти кажа. Тя иска да не ми казва пола на бебето. Да, защото искам да ти направя партия изненада. Нали знаете как има тези болни да правят пулки, пак да ууу и се радваш. Ето така трябва да стане. Пишете долу и ще изберем. Аз съм за да ми каже без пул и така че, приятели, пола на бебето още не го знаем, обаче сме на път да разберем. Аз да го разберам. И вторият най-задаван въпрос от вас е... Какъв е вторият въпрос? В кой месец си бременна? А, да. Та, ти си бременна в... Петият месец! Е, пет! Като коефициента ми за интелигентност. Като сезоните, нали така? Да, добре. А сега е момента да продължим с конкрет... Чакай да кажа, бебче, защо толкова много бързаш? Кажи. Нищо не оставаш да казвам. Айде, бебче, кажи, моля те. Няма. Еми, че съм 20-та седмица. Това е половината бременност, това е важно. Остават още 20. Тоест ние сме в средата на бременността. Да, още толкова има. Йей, уууу! И май месец ще имаме бебче. Ой, боже, бебенце. Какво си правиш там в коренчето на мама? Бъдио, бъдио, дядио. Ой, тачи, виж, това е тачи. А сега е момента, приятели, да продължаваме със същината на нашето видео Съм, не съм. Готова ли си? Да. Вие готови ли сте? И сега продължаваме с въпросите от нашите профили в Instagram, които вие зададохте. Така че, кой започва първи? Чи, аз, чи, аз. Браво, бебче! Ще стане вългар от тебе. Много ясно. Просто, че не знаеш аз каква актриса съм, какъв талант имам. Ти си мислиш, че съм само певица? Не. Какво си? Супер, бебче! Добре, хайде, като казахме певица, аз да задам първия въпрос. Хайде. Тук имам въпрос. Понеже аз съм певица, няма как да не те попитам. Забравила ли си текст на песен, докато я пееш? Ти редовно си ги измислял. Аз редовно си ги измислял. Изпей на хората, моля те, Хавай на Малюма. А, Хавай де ла кансионе, инвенто ми кантоне, интеро мето кенто перто сон перо. Продължаваме със следващия въпрос. Айде. Айде, давай за това. Мога ли да започна с такива по... въпроси? Какви? По... Слагаме ли тук една червена точка и... Въпрос от... Моника. Съм не съм? Пече! Няма да игра до тази игра! Нали мама и тати ще го видят? И баба ще го види, баба ти гледа клипчетата! Поздрави, бабо! Без да ме излагаш! Искам бърза пауза. Очаквал точно тази година да разбереш, че ще ставаш баща и има много такива подобни въпроси. Еми да. Не, аз просто не очаквах точно тази година. Еми аз очаквах, защото ние си го планирахме в крайна сметка и... Да, но някои хора просто не се получава
веднага. От първия път. Да, не, той при нас, той при нас стана от първия път, но доста стремително бързо. Да. Продължаваме. Аз ли съм? Да. Вероника е задала въпросът. Лъгал, лъгала половинката. Как не си? Лъгала си ме. Е, сега стана скандала. За какво си ме лъгала? Е, 100% някога за нещо съм ти излъгала, сега не се сещам. Защо? Ми де да знам, сигурно за нещо съм ти излъгала. Ма си предвид сериозна лъжа. Е, сериозно не съм ти лъгала никога. Ми, аз не съм ти лъгала. Е, значи не съм. Не. Естествено, че не съм ти лъгала. Макар че реално поледното си ме лъгала. Лъгала съм ти. Да. Лъгала си ме. Да, лъгала съм. Така че... Вярно е, лъгала съм го. Чакай, не съм. Си ме лъгала. Да, така е. Прав си. Добре, ти си наред. Искаш ли нещо пикантно? Хайде, бебче, давай ти си. Въпрос за 100 000 лева. Съм, не съм се срещала едновременно с повече от един човек. Глупости, вече, лъжиш като, да не казвам като какво, без нарицателни. А, като бях малък съм го правил. Не беше малък, това беше скоро. Не скоро, в смисъл. Какво е било скоро? Ти си имаше приятелка и се срещаше с мен. Не, няма такова нещо. Имаше си приятелка, имаше приятелка и се срещаше с мен. Аз не се спомня. Не дей да лъжиш, защото сега ще кажа коя е, ама айде да не я излагам. Следващия въпрос. И следващият въпрос е от Елка. Елка, давай! Съм, не съм бягала от училище. Съм? Не, аз съм бягал. Всички сме бягали. Няма някой да не е бягал. Даже най-големия зубър от моя клас бягаш. Въпрос даже съм, не съм стъпвал в училище в твоя случай. Не, вярно, просто аз работих в 10, 11, 12 клас, аз работих. Така е. Пей в пиано бар. И понякога не ходих на училище, защото пея до 5 сутринта, как да отида. Бебче, гордея си с теб. Машина е. Да. Браво, бебче. А ти не си певица? Следващия въпрос, моля. Понеже има също един въпрос, който много се повтаря. Съм, не съм и измислил име на бебето. Да, бебе, го имаше. Има ли го? Да, съм. Сме за момиче. По-скоро. В смисъл, за момиче имаме някои имена. Много има за момиче, да. Няма да ви казваме, обаче за момиче, между другото, нямаме кой знае колко много, така че ако имате идеи за мъжко име, пишете долу в коментари. Не, някакъв микс между Артём и Кристина, ако може. Артю Крис, Крисио Арт. Не, може или нещо друго. Да, или за момиче също, ако имате някакви яки и интересни предложения, пишете ги в коментари, ще сме ви наистина много благодарни. Наистина. Да. Благодарим предварително. Благодаря. Пишете. Сега е момент. Продължаваме. Следващия въпрос. Много интересен въпрос предстои. Така. Ревнувала ли си приятеля, приятелката си? Ти така или иначе си супер ревнив? Не съм супер ревнив. Добре, мен. В смисъл, ревнува съм понякога. Ами, аз. Малко. Не. В смисъл... Аз също веднъж изревнувам. Кога? Нека да ми. Няма да разказвам истории, просто защото не искам повече да те излагам. Аз съм. Хи-хи! Хахо, хи-хи! А, хи-хи! Сега един смешен въпрос. Съм, не съм пишка в басейн. Не съм пишка в басейн. Аз не съм пишка в басейн. В морето съм. Ей, аз съм в морето. Е, кой не е пишка в морето? Е, като малка. Ей, аз като малка. Аз като малка ядях и пясък. И аз като малка ядях пясък. И трева. Ние сме деца на 90-те. Посък по асфалта, минавам. Изпуска ли се на открито? А, има нещо на немски въпроси, чакай сега. Их вил лис ист дюм дам хаст бюри прайват ях лис лох. Я! Я, вундаба, мой биен. Това беше на испански, ама няма нещо. Съм, не съм се влюбвал истински. Ето го, моите любов. Дори тези се целунаха, виж. Ооо, so cute. Съм, не съм харесвал гаджето на приятел. А, не съм. Няма шанс. Аз не съм. Това е противоевропейско и противоконституционално.
това е въобще против всички правила. Това не е библейско. Да. Въобще не ти е приятел. Не го правете. Въобще никакъв приятел. Да. Мръсен хикс. Край, просто приключва. Черта. Бой. Не. Ти няма ли да знаеш, защо само аз знам въпрос? Да. Съм, не съм. Имал повече от 20 гаджета. Ясно съм. Аз даже повече от 10 съм бил. Наистина не съм. А ти ли ще задаваш или аз? Си, давай, давай. Добре. Слушаш ли? Да. Съм, не съм се забавлявал повече от 24 часа твърдо. Какво? Повече от 24 часа да си купонясвам. А, не съм. И аз не съм. Как е възможно повече от 24 часа? Е, как? Това много субстанции. Продължаваме. Айде. Съм, не съм крил крила чувствата си към някого. Е, крила съм. И аз. Аз съм много като цяло такъв вътре в себе си. Уже. Това аз на нея и ми трябваха години да й кажа, че имам чувства към нея, към пък камо ли по принцип. Ето и аз. И на мен беше тегло да ти кажа, че имам чувства. Глупости, аз го знаех. Аз бях толкова явна. Какво ли не съм правила? Благодаря, колко съм смотана. Ама на тебе ти беше много трудно да бъде. Е, на мен ми е много сложно. Аз съм изолия Козирог. Ако има хора от вас, които са Козирог, знаете колко ни е тегло да си поделяме чувствата. Въобще е... Даже помня в началото, като почнахме да си казваме обичам те. И аз ти Пепчо, обичам те и ти. И следващата вечер пак. Вече, много те обичам. И той. И не и казвах. Да, и после вече аз му викам, а обичам те и ти? Да, да, и аз те обичам. Не, даже първо не ти казах и аз те обичам, а ти казах и аз. Да, и аз. После преминахме на и аз теб. Да. И последната фаза вече беше и аз те обичам. Бепче. А сега вече дори и аз си казвам, че обичам. Бепче. Първи. Обичаш ли ме? Обичам те. Йей! То имаш подобен въпрос, но не е същия, така че съм, не съм ходил на повече от една среща в един ден. Ето това вече не съм го правила. Наистина ли? Да, няма да ти казвам колко ми е максимума. Ама бях малък, аз бях малък. Максимума? Чакай, какво? Той има максимум, чакай, кажи, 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 дай, кажи. Не, не. Добре, бил си малък, кажи. Три ми е тавана. Три жени за един ден. Срещи само. Три срещи с три различни жени. Срещи, излизам си за ръчичка по центъра на Бургас. Е, не за ръчичка, тайничко. Тайничко в морската, някой пейка. Не, чак пък толкова явно. Мале, я го вижте толкова, като после бил много пример. Е, аз бях много малък. Не много малък, но... Бях преживял тогава тежка раздяла. А те ти не знаеха ли? Не. Има много въпроси как сме разбрали, че Кристо е бременна. Ако искате да разберете, просто вижте другото видео, което снимахме заедно и там сме обяснили всичко подробно. Да. Да. Давай, давай. Съм, не съм скачал от моста в Бургас. Оу. Не съм. Бутнаха не ме. Си. Бутнаха ме един път. Съм, не съм, не знам. Не си скачал. Ти си нямал детство. Аз не мога да плувам. Но! Знам кое е момчето, което го направи, ако случайно някога види това видео. Едно момче ме бутна от моста. Така че не съм, ама съм. Съм, не съм си правил тато си. Съм. Не съм. Аз имам много татус. Ти за малко да ме накараш да си направя татус, ама... Добре, аз те предизвиквам да си направиш татуировка с името на нашето дете, когато това се... Може, може. Съм, не съм гладувал заради отслабване. Не съм. Чак пък да гладувам, не обаче съм спазвал режими. Аз като малък бях пукъв. Като малък ли? Моля. Схванах си, приключвам това видео, заминавам си, отивам да ям тулумбички. Гладна съм. Моите въпроси официално свършиха, обаче един от последните въпроси е съм не съм щастлив от това, че ще имаш претенции. Съм. И аз съм много хепи. Това е
най-хубавото нещо, което може да се случи. Така е, наистина. Просто е вълшебно. Вълшебно е. Благодаря. Пожелавам ви на всички вас от сърце. И така, приятели, това беше наистина всичко от нас. Благодарим ви за въпросите, благодарим ви за вниманието, благодарим ви, че за поредна седмица вие сте тук с нас в моя канал Arte TV, така че оставайте на линия, ние оставяме на линия и пишете долу в коментари какви други видеа искате да направим, такива семейни и хубави и готини и така нататък. Ако имате някакви предложения, ние сме отворени. Любов от нас! Много ви обичаме, приятели! Чакай! Юху! Обичаме ви и до следващия път. Аз съм рапър и съм бял. Наистина приключихме. Чао. Чао.